после код не ни хареса, ще го изрежем. Има опция за редактиране. Какъв пейзажа. Страшно е, страшно е. Страшно готино. Ти ще виж, аз от тук надолу майна ще имам пейзаж. Тук спирам. Не бе, чакай, бе, снима още малко. Сега ще снимам от тук надолу, като тръгнеш майна ще виж какво. Сече да работи. Мощно! Малко ще спрем, мене. Това са завои. Тук само такива завои. Аз ти казвам с мотора, като се качваш. Стопа. Ей, затова са правени немските машини, бе. Тук може да свири. Да. Пускай, дай. Така. Тук няма, тук ще трябва да си много бърз. Не превключи. Така. И тук може да ти посвири и да спрем тук някъде майна. Чай, спира. Тук ще спорим. Тук спирай майна. Няма да свирим сега. Няма да свирим. Покажи на хората тук гледката. Красота. Ох, красота, бе. Неземно. Коста. Ей, това е. Шварцвалд. Дами и господа, Шварцвалд. Яко. Я подреш? Има много страш. Котино е бе мене, супер. Яко. Нали? Дай бирички, е! Дай бирички. Не може, ние караме. Добре. Така, стой там. Вижда ли се? Сега ще си направим една